За тебе бея тази везе. Жени, всички сте добри. Те може да са добри, ама... Абе, усили, бе, човек. Абе, ще го вкарат, те са го вкарали вече. Усили там. Газ му, газ му. Изпрати ми. Ай, леле, सर चलवा में डाला आई ले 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 Ай, давай, шибабаца, Гошо! Пеза, чичо, Гошо. За шики, бе! Изпрати ми шики! Да си купя! Едното ти големе! Ай! Чакай, забравя. Шики, Замиро, пачката! Една песен за Миро Пачката с белия гол с синята врата. Аз ще пусна мъня всичко арно. Изпей го, милионерче! Давай! Не се подигравай! Давай, бабе, Миро, давай! Имаш пари! И си давай! Не се съжалявай, ти си парания! Хайде бе, отворко, айде! Айде бе, играчо, айде! Раз, два, три! Номерено си ти, 4, 5, 6! Ти си магашеш, ходиш по женички! Хей! Айде, Миро! Я пей за цето една песен. Амари фирма Букало. Ади бе. Валя го, че дойде ще го Свой бе! Аз ти ми писал се Да, бе!